Изтекли продукти, липса на етикети и лоша хигиена в десетки обекти из страната. Близо 362,3 кг негодни за консумация храни ще бъдат унищожени след мащабни проверки на Българската агенция по безопасност на храните, БАБХ, столове, кухни и обекти за обществено хранене в цялата страна. Инспекциите са обхванали ученически и студентски столове, кухни майки, социални заведения и кетеринг фирми, като са разкрили сериозни пропуски в безопасността и контрола на храните. Най-сериозният случай е установен в област Силистра, където в столова към дом за възрастни хора са открити над 231 кг храни в нарушение. Сред проблемите са продукти с изтекъл срок на годност, липса на етикет и маркировка, както и неправилно съхранение. Проверяващите са сигнализирали и за лошо състояние на сградния фонд, което допълнително компрометира безопасността. Нарушения са констатирани и в редица други градове. В София от ученически столове са иззети близо 40 кг местни продукти без необходимите документи и с изтекъл срок. В Хасково е установено неправилно съхранение на готова храна при минусови температури, както и липса на договори за управление на отпадъци. В Варна инспекторите са открили риба без задължителна маркировка, а в Търговище продукти без етикети на български език и с изтекъл срок на годност. Допълнително тревожни са сигналите от Правец и Смолян. В ученически бюфет в Правец е използван имитиращ млечен продукт в сандвичи, а в Смолян до деца е достигало негодно кисело мляко. Подобни нарушения поставят под риск здравето на най-уязвимите групи, ученици и възрастни хора. Освен хранителните проблеми, инспекторите са отчели и сериозни пропуски в хигиената и условията на работа, липса на топла вода, лоша вентилация, амортизирани помещения и неподдържани работни зони. В много от обектите липсват адекватни системи за самоконтрол или документацията се води нередовно. Общо 42 обекта са получили предписания, а за най-тежките нарушения са съставени 11 акта. За още новини, не забравяйте да последвате stadото.com.